Както разбрахме, в основата на науката стои и използването на научния метод. Следва описание на научния метод. Науката е преди всичко търсене на отговори, но преди да дадем отговор на въпрос, трябва да започнем с един добре формулиран въпрос. Древната мъдрост гласи, че за да се даде отговор на труден въпрос е нужен умен човек, но за да се зададе правилния въпрос е необходим мъдър човек. Научните въпроси са разнообразни по обхват и съдържание. Общо взето попадат в една от следните 4 категории. Въпроси, касаещи съществуването. Какво има там в природата? Второ, въпроси за произхода. Как стават феномените, които наблюдаваме? Трето, въпросно относно процесите. Как функционира природата? Приложните въпроси, които са 4-та категория, търсят начини да манипулират физическия свят за нашите цели. Научният метод дава систематична рамка за отговаряне на тези въпроси. Абстрактно погледнато, стъпките са следните. Първо, събиране на данни чрез наблюдение и експерименти. Второ, откриване на модел в тези данни. Трето, формулиране на хипотеза и теории за систематизиране на тези модели. И четвърто, изнамиране на предсказания въз основа на хипотезите, които могат да доведат до генерирането на нови данни от наблюдения и експерименти. В реалността този абстрактен модел рядко дава ясна схема и алгоритъм за изследването и често процесът е напълно случайен. Имаме нужда и от още няколко дефиниции. За обозначаване на равнището на сигурност на знанието се използват няколко думи. Хипотезата е предположение. Когато серия от експерименти дадат данни, които доказват, то тя се превръща в теория. А една многократно доказана с различни способи теория се възприема като природен закон. В науката често се търсят връзки между различни събития. За да може тя да бъде намерена, е необходимо да се знае каква е връзката между тези събития. Кое е причина и кое е следствие. При провеждането на експериментите и наблюденията е необходимо да идентифицираме два основни типа променливи – независими и зависими променливи. Независими променливи са тези, които могат да бъдат контролирани или манипулирани. Техните вариации са предварително известни и те най-често са причини. Ние ги обозначаваме върху хикс оста на графиката. Зависимите променливи не са манипулирани. Това са променливите, които измерваме, чието вариации не знаем и за които очакваме да са резултат от въздействието на независимите промени. Те се означават върху Y оста на графиката.